Преди да има война, има врата. Рим става империя чрез закона. България става държава чрез реда. През 8 век България не имитира Рим. Тя прилага неговия универсален държавен модел. Лекс, законът и пакс, мирът, наложен чрез сила. Тервел не разширява просто територия. Той налага ред. След сделката за Загоре промяната не започва с войските. Тя започва с управлението. Докато Византия търси как да си върне контрола, България вече го упражнява. Не чрез плячка, а чрез организация. Въвеждат се търговски мита върху солта, пътищата и стоковите потоци. Всяко решение се утвърждава с моливдовул. Оловният печат на българската държавна власт. Моливдовулът не е личен знак. Той е институционален подпис. Не украсява договорите. Той ги прави необратими. Оловото не показва богатство. То показва контрол. Печатът не принадлежи на владетеля. Той принадлежи на държавата и остава валиден отвъд личната воля. Докато Византия пази името на Рим, България прилага неговия закон. Печатът идва преди меча. Законът преди войната. Юстиниан предлага пръстен, символ на лична лоялност. Тервел отговаря с печат, символ на държавна власт. Това не е символика. Това е модел. Това е цивилизационният избор. Войната се печели, когато вече не е нужна. Това е доктрина Дуло. Следва продължение.